Пази, пази. Дай, момче! Дай! Пази по-ладно кара. Абе, дайте рек с очила! Дай, момче! Ама без очила! Ама ти му пръснах по лицето! Дайте рек с очила, бе! Какви очила, момче? Дай му сирнила бакшишо! Сирнила бакшишо! Дай дрифт, дай дрифт! Дрифт, дрифт! Мали дрифт! Макето ти изпадне! Макето ще изпадне! Бати го изделат! Ей! Ей! Дай очила! Закапвай, дръж спирачка! Пълно си затвори очите! Като вишка обръщолатка! Зейра! Те не е лампи, нищо се е виждал, момче. Дай на кръговото! Дрифт, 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 дрифт! Дай! Ето това е Томка! Ай, дрифт! Дай, Томка! Дай! Дай, пак по кръговото! Дай! Пак ли? Пак ли кръг? Искат пак кръг. Оня е умре от смех. Направо там се. Оня батко не знаеш какво става, момче. Добре! Браво, да се вижда мачо за Той Юлич се щупи! Дай! Дърпай, дърпай! Сега, че има уникален дрифт, най да се изтрасете. Ей, по-леко там на асфалта! По-леко там на асфалта. Там ако паднете, има да е леко. Там ако паднете на асфалта, не бъде леко. Е, па по-лекота. Не, така сте екстра. Така се едно... Ай, дрифт! Дай дрифт! Пази го това, напред. Пази, че си е, бе. Дай нагоре към макалата! Дай нагоре към макалата, верно. Дай нагоре. Че това верно, че се обади, че направи лошо физиономия. Искам един дрифт да видим тука. Коляндо! Коляндо! Абе, ако го да плюем, какво ще стане? Бакшиша, не се притесня. Юлката се чупи, матко, пре. Бате, вие сте уникални! Ле, ема такива. Е, па какво? Е, сега че изкачите ли с това 4 по 4, бе? Си затвори очите. Няма да качиш тази наста! Да, няма да качиш, няма да качиш. Те си ебе, майка, да! Кажи много, нека мафета. Ай! Еха! Кини, маме! Ай! Къса ерекси! Ти се мамя! Дай! Да гледа да смея лените, бе! Дай! Айде! Няма изкачиме. Ебати куро! О, запали го, дай! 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 Прекъсвачи да Стесни буте, бе! Стесни буте, бе! бутете!